приятели, аз съм Илиан Василев и това е Гарес Мод. Като натиснете В, може да летите. Това е един мой приятел ми го показа, даже не го знаех, като влезете и тук вижте какво пише. Виждате ли? Само че наобратно може би. Добре, Ватсън. Къде замръзнах? Добре, натискате Q и тук ви излизат нещата. И така. Ще се пуснем една таратайка. Опа. Вижте. Не. Стой тук. Или... Айде да си вземем оръжие. Вижте като натиснете дясното като на мишката. Извинете, малко ще намаля звука. Добре, готово така. Опа. Трябва да се задържате Q-то. И ето така му изпускате, например, ето се. Така е, момче. Така е. Ти си жена. Ела. Тук ти пусна едно чудовище да видим как се случва. Моите приятели. Ти нали? Още един и още един. Те възвърнахме с всички. Там ще ви пусна един звяр. Какъв е той? О, майка! Да, време не сна. Фак! Фак! Какво правиш, бе? Влизай в колата. Влизате в колата, а пък с контрол се сменяте как да ви. Вижте моя скин какъв е. Юху! Аре, звяр. Фак! Вижте! Фак! Навлязохме в водата. Аре, слизай, как се слиза съсе. Къде ти чудовище? Не си влязъл под земята, бе. Добре, приятели, върнах се. Не знам наистина къде отиде чудовището. Дали го убих или не съм. Добре, сега ще ви... Какво беше това? Да, с тап. Нали знаете кое е копчето тап? Не ви се появява това. Вижте. Това вече не го... Айде, пустим на зомби. Това е за вас, приятели. Довиждане от мен. Добре, приятели, любимам го и това беше. Това беше от мене, приятели. Аз бях Илиан Василев. Фак. И до скоро. Бай.